Да. Ели, кажи да. Снимаме ли? Да. Защо? Защо не? Окей. Няма! Окей. Чакай, трябва да влизаш в кадър. Ние сме на... Къде сме? Не, така. На НДК. И ни е много супер много скучно. Чакаме братовчет ми да дойде, но той едва ли Ако си интересен човек, ела, ние сме отзад на НДК в градинка. Да, ние сме в градинката, може да дойдеш. Аз изглежда много да била. Не, яка си. Не, яка си. Ели, яка Махни. си. Добре. Нещо ми избива на крещене. И да, супер скучното ни е, братовчет ми едва ли ще дойде, защото е... Защото е... Кажи нещо тъпо. Не знам, Ники. Да, той е тъп. Изобретателно. Някой ми писа. Някой писа нещо за синя коса или може би за теб говорят. Да. Да, елате на НДК при нас. Не ме интересува дали сте забавни, интересни или не, просто елате. Те ни нещо по-различно от Авета. И Пейка. Нали? Да. И скандални хора, които танцуват така. Много смешно. Да. Просто елате! Да. Ужас. Окей, да. Елате.